Преди точно 8 десетилетия с големите царски маневри в Попово, България демонстрира способностите на обновената си и модернизирана армия, с което показва окончателното отхвърляне на военните ограничения на Ньойския договор. Офицерската професия възвръща бляскавия си престиж, а перспективата за военна кариера се превръща в мечта на мнозина младежи. Георги Расолков, родом от Белица, е сред момчетата вперили поглед в небето, бленуващи да станат авиатори. В Белица 30-те години полковник Пейчев, офицер, летец, идваше често тук, той съпругата му от Белица. И понякога лятно време караше тук отпуската си на курорт, то курортно място. Но идваше и със самолет, синигъри деца, двуплощник, аз да пръпът виждах и обикаляше тук. Къщата ни беше тук малко по-натам, до главната улица. И аз през прозореца гледам самолета как лети и минава ниско, гледам пилот, очила и пуска писмо тук на среща страна. Тогава бяха ливади, белевите ливади. И ние децата бягаме да вземем писмото, да го носим на съпругата. Ние малки, разбира се, по-големите по един шамар и те го носят, и ние след тях. И от тогава се зароди мечтата да бъда такъв. Десетилетие по-късно детската мечта се превръща в реалност. Георги Расолков става част от групата младежи, подбрани през есента на 48-ма година и обучавани за пилоти във военизирания аероклуб Граф Игнатиево, където взима и първия си пилотски изпит. Година след това продължава обучението си в Долна Митрополия във военно-въздушното училище Георги Бенковски. Есента на 49-та година, Долна Митрополия, вече ни облекоха курсанти и 51-та година завърших училището. 51-та година, някъде май месец, като курсанти, и бехме част от випуска и предния випуск, завършихме школа изтребителна в Поликраище, Горно Реховско. Там бехме до август месец и август месец заминахме в Граф Минето в бойните части. Есента на 53-та година бех назначен командир на 3-та ескадрила, най-подлъвната ескадрила в 19-ти полк, Граф Игнатиево. 19-ти изтребителен авиационен полк. И така, командир на ескадрила, 54-та година. Тази ескадрила тогава води в мирно време бойни действия по цялата езира, само нощем дежури, 6 месеца, от март месец до октомври месец по прихващане и унищожаване на въздушен противник. Съвсем скоро уменията на бойните ни пилоти са поставени на изпитание от вражески диверсионни действия. Някъде март месец 54-та година започна да влита нощем на пределно малка височина самолет с малка скорост, 300 км максимална и някъде 100 км минималната. И той влизаше регулярно на 200 метра височина. Този самолет влиташе в три направления от Гърция. На кулата по Струма, София, под Балканска деловина, някъде Казанлък, Харманли и отиваше в Турция или Гърция, виждаш, на 200 метра. Ние имахме зони за дежурство. Има един войник на границата с телефон, който като чуе, че влезе самолет, Витлов самолет, влизав, не? Той завърти телефона и докладва, че е влезал чуж самолет. Толкова. Нас ни дигаха по тревога и взаимахме зони. Това беше известно. Никакви други данни. Радиационно покритие нямаш. Насочване никакво. Ние мислиме да го видим визуално. Визуално нощне, макар и луна не може да се види. Повече от 50 метра, максимум 100, не може да откриеш самолет. Ние стоим в зоните на 200 метра, въртим се, дежурим, нали, е съобразно. Обаче той може да мине в края на зоната. Ние сме в един край, той е в другия край. Това е 40 на 40 км. Нали? Аз излитам, примерно, той над летище Графиня отминава на 300 метра, по усата свети, аз излитам, той над мене минава. Два-три пъти така се получи. Зарине изхвърли позиви с тогава антиправителство, нали, айде, тогава казваме противонародно съдържание позиви,
И сутрин ние не спали, прибираме се, вен контраразнавен и среща, вика, пак ли не го хванахте? Ние навели главите виновни. Невъзможно да го изпълниш. Поставена задача, която е невъзможно да се изпълни. И така продължавахме до 8 септември същата година. Някъде към 10 часа вечерта, стари шледата Еленски се намира над Любимец, знаете къде, между Свиленград и Харманли. Едно жълто ръкече вижда вляво. Насочва се там и вижда сянка. Но той бил непосредствено, случайно до нарушител. Вижда го, нарежда се отзад зад него, обаче скоростта на он е максимална 300, нашата е минималната, не може по-малко, над по-малко 300 падаш. За това време той се намира и нарушителя над зенитна батарея, която зенитна дивизионна батарея, не знаем, тогава не се разследва в случая, която е също дигната по тревога. И като вижда, обозначили е съпротивник и почна барбанен огън. По нашия само. И той успява да открие огън. По него една серия с двете оръдия, без третото. И когато почва снарядите зенитни да се разривяват около него, той излиза от атаката. Заслепява се, излиза от атаката. И толкова. Обаче след една седмица докладва, разузнаването докладва, че самолетът е запален, паднал на 3 км турска територия. Не е в нашата територия. Но спряха нарушенията. Този самолет повече не влезе. Значи явно, че е бил спомен. През лятото на 1955 капитан Расолков е сред малцината офицери от българските военно-въздушни сили, които заминават за година в Съветския съюз за обучение с МиГ-17. След завръщането си е назначен за командир на първата ескадрила прехващачи у нас. Заради натрупания опит става част от групата пилоти и техници, които за първи път се докосват до свръхзвуковия изтребител МиГ-19. Обучението е под личното командване на маршал Евгений Савицки, тогава генерал-полковник, в Центъра за авиационна подготовка Съваслейка на 300 км източно от Москва. От летателни книжки командът на центъра на милиметрова харта изкара каква ни е подготовката за тази една година, която ние се върнем в България на този самолет. Мерил, т.е. критерия беше колко налет сме направили часове в облаци, денем и нощем, и колко прехвати сме направили, задачи по прехващане на цел в облаци, нощем и денем. Това бяха изкарали от книжките. На всички немци, поляци, чехи, унгарци, румънци, българи, изкарана на милиметрова харта тази подготовка за тази година, колко в облаци сме летяли и колко налет имаме и колко прехват си направим. И сега докладат немци, добре, поляци, добре, той клати главата, доволен, командващия изтребителната авиация. Румънци, добре, българи, най-зле. Малко налет. И той скочи. Кой старши? То старши български гълчи. И там капитан Расолков стои въгъла. И скача. Я, капитан Расолков. Там викат Расолков. Как да иде? Капитан Расолков. Почему так мало летали? Почему? Защо така малко сте летели? Аз викам. И кой летец не иска да лети? Аз не планирам. Мене им планират. Командването на полка, дивизия, те ми планират повече. Не, слаба пробивали се. Т.е. не сме се натискали. Е, викам, не е верно, как така? Съдись! И аз седнах там, виновен. Значи недоволен, най-лошо. Обаче не само по книга проверяват, та ни проверяват и практически. Нали, на самолет. През деня проверяваха ни изпълнението в зона фигурите в сложен пилотаж. Всички, не само нас. Всички леци от всичките народни демократи. И в закрита кабина, денем, има летиш в УМИГ-15, предната кабина ти е закрита. Излиташ и на 10 метра инструктор отзад ти закрива кабината. И ти летиш по прибори, не виждаш нищо. Все едно нощем, все едно си в облаци. Не виждаш, само прибори пред тебе си.
И проверяват ни и изпълняваме в зона еволюции. Как той ти дава командите, ти изпълняваш. Примерно, за да изпълниш един завой на 360 градуса, или кръг, нали? Ще го кажем, виражващен, с 65 градуса наклон и скорост 400 км и 50, на височина примерно 6000 метра, отклонението по височина трябва да е плюс-минус 30 метра и в скорост не повече от плюс-минус 10 км, за да бъде отлична оценката. Летиме ние, обаче ние не допускаме българи. Не допускаме и това отклонение. И слизаме долу. Тоест, ние като изпълняваме задачата закрита кабина, по заданието, ще го кажем, уредите са заспали. Слизаме долу. Инструктора, инструкторите шептат и сочат българите. Аз отивам при моя инструктор, капитан Каченко. Той е капитан и аз капитан. Абе, товарищ капитан, пак ли нещо сбъркахме? Виж там, не сме добре, тук какво? Вика, слушай, ще ти кажем, но да не дигнете нос. Вие по книга сте най-зле, а летите без отклонение. Виж на немци, на чехи, на другите, не мога да й пиша добър. Българските летци се представят безупречно и при най-важното изпитание, смайвайки своите съветски инструктори. И стигаха 11-то упражнение, така наречено 11-то упражнение, дето трябва да се излети, да се отиде на 10 мм височина, да се включи максимален режим на двигателите, т.е. форсажен, да се мине скоростта на звука и да се направят няколко еволюции, да се види ефекта на управлението на самолета. Това е съдържанието на упражнение, просто упражнение. Не е сложно, но интересно. За първ път отиваш зад звуковата бариера. И когато отиде в определената зона да изпълнява това упражнение, инструктора излизаше от домика, да си чакаме реда на полета и искаше да чуе гръм, дали ще получи гръм от неговия учан, който се намира в тази зона, примерно да речем тук над баня, да кажем, нали? Обаче гръм няма. Всеки гледа, гръм няма. Дойде ред, ние дойдехме за това упражнение. Разбира се, планира се по диагонал. Старшата най-напред, после другите. Аз съм старши на групата. Аз пръв изпълнявам с МиГ-19 прехващача, МиГ-19П. Излитам аз, потегли го 10 км. Минах скоростта на звука, направих 2-3 еволюции. Направим впечатление, че като преминава скоростта на звука, той първо отпуска нос, после почва да така прави и след това се успокоява и изпълнява. Обаче това време още не е изпълнил упражнението, ръководител на полета вика 0.45, такава позиция имах, 0.45 нарушавате зоната, а там има трасета, въздушни трасета на транспортни самолети. И аз оттам вика да прекратя полетите, обърнах го в полутона на голяма скорост и тръгнах към летището, нали, под облаци. Облаците, и аз потягвам към летището. Обаче отивам към летището, малко е джумийски, нали? Скоростта голяма. И наближавам летището, ръководител на полета. Но ли сора екипат? Пяти, какая скорост от тебя? Поглеждам и отговарям, че е 1200 и малко отгоре. И вика, ясно, ясно. Викам, лошо се е получило, защото не е разрешено под 5000 метра да се мина скоростта на звука. И аз прекратявам полета, кацам, правя маньор, приземявам самолета, кацам и на стоянката спирам двигателите и структура стои на 56 метри и вика така. Слизам долу и инструктора, но как изпълни? Викам както беше казано. Клати главата. Такъв гръм беше тук. Единствения гръм.
Страшен гръм станал от моя съм, понеже аз като идвам от зоната, нали, под облаците минавам, самолета е насочен към летището и ударната вълна е насочена към летището. И тази вълна се получила на земята страшен голям гръм. И викам, виновен съм, ще ме накаже. Той подава ръката, вика, ну, молодец. Поздрави ме за това, че неговия обучаван е получил единствения гръм от всички народни демокрации и леците, които бяха там. Не винаги обаче полетите минават гладко. Въпреки усъвършенстването на бойната техника с годините, нерядко се стига до непредвидени ситуации. 30 юни 70-та година. Доброслав си отивам, ще правим прехвати нощен в Фростив. И плавна таблица е планирана или леци първи клас, аз първи клас и много други. Но и млади леци, които сега скоро отиват, се обучават на това. На МиГ-19. Летим на МиГ-19. В Доброславци имаше една ескадрила, МиГ-19П. Излетяхме ние с него, с Васил Данчев, на прехват на мене. И аз сближавам, точно когато 4 км и той ми даде самия прицел, че минава на прицелен режим, и като за пак един син пламък от левата мина и самолета почна да тресе и хукна надолу. Аз го изведох в резултатно положение, самолета тресе, оборотите на двата двигателя не мърдат, а тресе като камен трошач. И аз викам, какво стана? Чувството ми е, че нещо ме удари. Сблъсках се срещу, че самолета почти като че ли спря, такова чувство. И отсечката Жребчево за Плевен, там стана тази работа, на Стара Плевена съм бил някъде. Но там 270 градуса за София. Даде ми курса, самолета тресе и след малко светна на левия, два двигателя са на МиГ-19. Левия двигател нет масло, една лампичка има. Едно Т6 се казва табло, малко табло, има 6 лампички, които сигнализира нещо. И няма масло. При това положение чакаш 2-3 секунди, може по някое отрицателно претоварване да се получи такова, но тук случая беше, че самолета тресе, няма масло, значи той е неизправния самолет. И след 30 секунди аз го спрях самолета, т.е. затворих му стоп крана. Да нема гориво, защото ако той работеше непрекъснато, ще остане без масло, ще стане задиране, пожар и сложни неща. И напускане самолета. Спря го и долитам с един двигател. Запазих хладнокръвие, разбира се, нали? И лета, а понеже е тънка облачността, всички селища имат зарев отгоре, кръг осветено. И аз знам къде е, като лета от по Стара Плевена, вляво гледам, Стара Загора. Знам къде е Стара Загора. Нали? Виждам къде е Пловдив, Асеновград, Ещиман, Самоков. Аз ги виждам отгоре. И викам, сега ако съм спрял изправния, а понеже тресе и аз долитам с неизправния двигател, може и той да спре сега, и аз трябва да напусна самолета. Не мога да казвам още. И затова летях, значи така, на тъмно, където няма населено. Падне самолета, падне къщи, падне в училище, нали, не е хубаво. И долетях до летището, строя кръг за кацане, то е на 500 метра се прави кръга, маньовъра за кацане, и аз го правя на 1000 метра, по-далече, 1000 метра, 1000 метра, и по едно време задра, спре двигателя точно над летището. Стана тихо, хубаво, иначе беше страшно, не тресе вече, защото спре двигателя. И заходих и презимих самолета. Ръководителя на полета вика, бе, кара го на дежурна стоянка, той е дежурен сега. Викам, какво дежурен е? Ма там е техника, и аз го карах там. И като го откарах, капитан Стойнев вика, ну-ка, хубав самолет, нали? Викам, дай, това е му пиша. Като му пиша, така натавиш на това, той има буне, като те запускат двигателите с бунета, защото голям шум, нали? И шапката му падна, настръхна му косата и му падна шапката. За Георги Расолков страстта към летенето определя и любовта на живота му.
Навръх нова година през далечната 1955-та той се жени за Анастасия, която по-късно става първата жена пилот на БГА Балкан. Двамата са сред малцината семейни двойки, чиято съдба е свързана с висините. 1953-1954 година, млади леци, аз бях заместник командир тогава на втората ескадрила, а мой съвипок син беше командир, Милан Петров Василев беше командир на ескадрилата. И беше един студ тогава. И нямахме ни въргища, нищо, и ескадрилата има една канцеларийка. Толкова там се събира, командват на ескадрилата, заседания се провеждат там, документацията водим там. Плановете за летение ги правим там. 1953 година беха два полка, 25-ти полк и 19-ти полк. Беха на едно летище. И двамата ВКР-та на двата полка, така иначе специална служба, беха до нашата канцелария. Те имаха. А техната печка винаги беше алена, гореща. И ние ходиме при тях да си правим документация, някакви неща там на топло. И аз казвам на тях, на двамата, абе слушайте, я вие като разузнавачи, запознайте ме с някоя двойка. Може ли такова с някоя хубава девойка? Аз тук стоиме, тук вързани като коне. Нашия ВКР, вика, аз ще запозная. Иди, вика, в аероклуба, там има фото, снимки на аероклуба и ще видиш там. Отидох, гледам я нея, тя рапортува с комбинезон, буне, рапортува на инструктора. Че е изпълнена задача ли ще изпълнява, не знам. Но е направена снимка. Погледнах и викам, не става. Прибирам се. И казвам, а, не става. Той се усмихва. И нищо не ми казва. Мина се известно време. Бъдещия ми кум идва пред ДНА-то и вижда, че аз съм дошъл с групата на мероприятели. И той вика, ела с нас и ме води пред Кинобалкан. А тя там. Я виждам и иду тук. И там се запознахме и край. От пръв поглед, не се казва. Но тя беше добра хубавица. Като излизаше на работа да отиде, два блока, ние живеем в блокове, двата блока на прозорите всички да гледат. Къде отива? Тя в униформа, лети, втори пилот, чантата заминава на работа. И до сега, 55-та, мина сребърна, златна, диамантена, слаба, всичко мина. Няма вече. Няма бъдеще. Има само настояще. И спомени.